Сиренчето, Влади, сиренчето! Чакай да опрем пушите. Само! Наречето на стола те с работи! Мирослав, я върна напред на Мирослав да я обменя. Знаеш пушките? Аре, Балу, ти си! Релация, знаеш как се прави релация? Айде! Мари! Елепано! Елепано! Мога да разбера. Да, за години. Все, аз да разберем така. Аз да разберем така. Другия път не да водиш бакора. Честно ли го казвам? Как ще ще разбере? Тя се пресмя се. Боче, ти ко ти пуха пък? Това е това бриче. Аре, Влади, колко хубаво може да играш? Пък си нещо бавен тази. Твоята сестра ми уби настроение. Аз съм на влада. Думай се године. Я сега. Ева. Маргаба, що ли си пак си помага, бе? Оба! Давай, Рено, ти си. Оба! Давай! Пара, я. Оп! Не, аз ще се кончу. Оба! Утре са в YouTube, бриче. Я сега, пурена! Се! Утре кукол. Виж как се фънде, се! Снимки, гаври, мам. Миро, клипове, човек. Стига, моля те, знам се като... Ще имам фотограф. Няма да го поиграем малко на него. Давай, удреме! Тази вечер пак стана за ресив. Не.